на деня на шарените чорапи. Ето, излизам тук, за да се види, че съм с шарени чорапи. Браво. Това е ден за подкрепа и съпричастност към хората с Даун. Съвсем скоро на гости ни беше едно много сладко момиченце, Микаела, която подари на всички ни шарени чорапи. И аз обещах на Микаела да ги сложа в днешния ден, въпреки че няма 21 март, в който ние да не слагаме шарени чорапи. Колеги, сложихте ли ваши? Не само ти, не само ти. Браво, Юка. Така, останалите? Да, имаш, браво. Имаш чорапче? Това е. Чудни сте. Всички сме се подготвили. Подготвили сме се, разбира се. Имаме и подарък, така че и това уважаваме. А днес отново сме в студиото на Семейни войни, в студиото на... Попитахме 100 човека. Да. А след малко ще ви попитам вас нещо, но само да кажа, днес на гости ще ни бъде Вероника. Тя снощи си тръгна от Hell's Kitchen. Ще си говорим с нея. Освен това, Мишо Кунчев идва, за да ни разкаже за една забележителна личност от нашата история. Но ще остава на него малко по-късно. Ще видим Мишо Кунчев. Ще кажа само, че той, освен че написал, може би, най-славните, най-важните, не само славни страници от историята ни, е бил депутат неведнъж, бил е председател на Народното събрание. Оставам ви да гадаете кой е той. Добре, не казвай още, ще оставим на Мишо Кунчев. Но сега реших, че, както ви казах, в студиото сме на Попитахме 100 човека. Ще питам вас тази седмица. Жоре, Даре, заповядайте при мен. Защото всеки ден ще питам различни хора. Ей, тук ще ви изправям един срещу друг и ще ви задавам въпроси. Сега, имате бутон, знаете, аз задавам въпрос, който сети пръв какъв отговор, натиска бутона. Ама те правят ръцете отзад, не така. Да, само ще ви кажа... Може ли с глава? Само ще ви кажа, че това не е квиз. Нямаме предполагаеми отговори. Вие трябва да отговорите. И така, слушайте сега. Извикала си, ме се подиграваш. Попитахме Google. Така. Къде е забранено да режеш кактус? Натисни въпроса. Той натисни. Даре? В нас. У нас. Вкъщи. Заре, Google е написал, забранено е Дарко да реже вкъщи кактус. Ми няма кактуси, затова не се режат вкъщи кактуси. Аз имам ли право на мнение? Имаш, колкото не знае, имаш ти. В щата Ню Мексико. Примерно, там има кактуси, според мен. Не, Жоре, но все пак много, много по-добро предположение в щата Аризона. И освен всичко останало там, а те видят, че режеш кактус, 25 години затвор. За един кактус. За един кактус. Така, попитахме Google. Така. Къде се счита обидно да шофираш без риза? Без риза. Много лесни въпроси. Имам някакво предложение, майде. Хавай. Еми там, в Хавай, там риски постоянно и си без риза. Китай. Е, не. Роми, ти какво ще кажеш? А, значи в Тайланд. Значи в Тайланд. Добре, Тайланд, не сте ли виждали, че винаги са с риски? Ти виждал ли си някой без риза да шофира? Не, не, между другото няма и как. Абсолютно, на скутерите. Не, вярно. Независимо колко е горещо, длъжни са да бъдат облечени с риз. Добре, дай нещо по-лесно. Добре, следващия е по-лесен. Той наистина е лесен. Попитахме Google, къде е незаконно да се хранят гълъби? В Венеция, на площада. Браво, Жоре. Браво. Това беше златен шанс. Нямаше как. Площад Сан Марко и той е забранено от 2009 или 2008 година. Да, наистина, глобата е 700 евро, така че ако решите на своя глава да отидете и да понахраняте гълъбчета, си подгответе 700 евро, в случай, че ви видят. А може ли да ги варим? Като не ги храним, поне да ги... Ние да се храним. Както и да е, добре. Той се превъзбуди от играта. Между другото, у нас има ловно на диви гълъби, които са си напас. Малко, но така както и... Да. Попитахме Google. Къде... Даре, опитай да направиш нещо така. Къде е незаконно носенето на високи токчета? Стига сега, наистина се подиграваш. У нас Афганистан. Абе, защо... Слушай, единица за Юлиан, а двойка за теб. Така. Така беше в училище. Аз нямам много по-добро предположение, затова ще кажа. В Дания аз не съм виждал дъчанки на високо.
Някъде на север. Оригинално е, но невярно. Искам да ви кажа, че аз се изненадах от 2009-та в Гърция има забрана на Акропола да се качва с топчета, защото се смята, че се рушат руините. Да, нараняват, рушат руините, така че е абсолютно забранено. Можехме да кажем и в Перник, примерно, защото не можеш да избягаш бързо. Да, и също би било вярно. Да, или за врат, както и да си ходя вече, нали? Пренеси чорапките там, шарките Жори ти обратно. Жори ти се справи по-добре. Не зададохме много висок тон на тази игра, но се надяваме... След подигравката, която Гала направи с нас, да продължим нататък. Но беше много полезна. Вижте какви правила, които ние не знаехме. Да, да си върш някъде, могат да те глобят без да знаеш. Абсолютно. Това ни е много важно, наистина. Сега и нашите зрители, ако решат... За да ни глобят, трябва да отидеме някъде. За да отидеме, трябва да ни пуснеш. Но както и да е, това е друг въпрос, да продължим. Ти като гледам как не спазваш правилата, по-добре си седи и в България. Немаш грижа, болка. Но като сме на тема правила, ако пък искате да влезете в дома на популярната звезда Мадона, и там има правила, и сега ще ви ги кажа, да не се издъните, ако решите да ходите на гости. Между другото, тя ги сподели сега през уикенда и аз съм много изненадана, защото всички ние слагаме, предполагам, някакви правила. Почукай преди да влезнеш, нали, на масата не ставаш, ако другите са приключили с вечерята. А нейните правила са супер интересни. Те са пет простички. Първо, да бъдеш щастлив, да се усмихваш, а да изслушваш другите, нещото, което е много важно, да говориш мило и да бъдеш щастлив с това, което имаш. Вижте колко простички неща, които аз си признавам, че не съм ги залагала като правила вкъщи. При мен има, нали, в масата не се пуска телевизия, не се ползва телефони, а те са толкова интересни, които трябва да си ги има от дома. Аз обаче не съм сигурна дали не са само за социалната мрежа. Защото всички знаем колко е ексцентрична и се поразрових. Тя има и други, за които май не казва. Правила. А именно, да, правила, именно, че децата им нямат право да имат връзка до 18 годишнината. Лурдес, приемна дъщеря, и трябва да стане на 18, за да излиза с гаджета. Трябва да пият само специална вода. Знаете, че тя се интересува от кабала. И трябва да е специална тази вода, не могат да пият от чешмата. Много рестрикции в храненето. Ако си хвърлиш на пода дрехите и не ги събереш, те се взимат и се изхвърлят и продават, даряват. Въобще много по-стрикни. Ти си била там вече, защото виждам, че вече с опит говориш. Еми, за дрехите особено. Да, подготвям да отида. Да, в легло с Мадона, ти си ако го гледала. Ако малките и дечица, на тях трябва да се четат книжки само написани от Мадона. Нищо друго. Това вече фигурата. Аз като казах, че забранила до 18 години да се прави секс, сещам, май съм ви разказвала, Мари беше на 14 и приятелката й си има гадже. И тя беше много послушно дете Мари едно време. Вика, мамо, аз кога мога да се целувам? Вика, мамо, като станеш на 16. И я ме поглежда ужасена, защото приятелката й вече се беше целувала. Вика, мамо, тогава никой вече няма да иска да ме целува. Да. Не знам, аз най си шокирах от правилото на Мадона да бъдеш щастлив. Значи ти ми на гости и имам правило да бъда щастлива ми, ако не ми е... И ми няма да ходиш на гости. Това даже не е правило. Аз много разочарован. Конституцията, мисля, на Съединените щати, правото на щастие, ама пък... Че все имаш право на щастие. Да, да не е да си длъжен да демонстрираш щастие, защото имаш право. Не, просто да бъдеш щастлив, ама има преди тайде ти, ако отидеш на гости, ще се принудиш там за 1-2 дни да си щастлив. Ами децата, които трябва да живеят с нея цяло. Не, защо толкова нищим правилата на Мадона, след като тя се окичила една табела, която се продава във всеки втори магазин за сувенири. Това е шега. Според мен тя се прави шега. Това е някаква подигравка според мен, защото това са такива клишета. Аз много мразя такива абстрактни, неконкретни съвети, които на мен нищо не могат да ми донесат в моя личен живот да си претопи. Ето, например, наскоро гледах Мачо Маконахи, който даде много по-конкретен съвет от милата Мадона. Той каза, че преди време влязе в един магазин, такъв шегубийски магазин за водомагии. И каза, на всяко шенце имаше магия за сексуална потентност, за щастие, за късмет, за здраве. Познайте, кои стъкленици бях се изчерпали за нула време, тези за пари. И той каза, че в днешно време, вместо ние да следваме порива на сърцето си, да преследваме нашите представи
за щастие, ние преследваме представите на другите хора за щастие. И всички искаме непременно апартамент, две деца, къща с ливада, куче, брак. Коте. Вместо да преследваме това, което нас ни прави щастливи. Така е, да. Това е наистина от тия табелки. Аз имам любима такава табелка. Тя гласи следното. Аз съм баща на дъщеря, имам пистолет, лопата и алиби. Не влизай. Да. Така че, да, може да се сложа на... Това е като тия, дето върват с кафето някакви пожелания. Да, да. Ема, какво е пак да ги имаме предвид сега? Нема да и ходим на гости. Това на 18 години ми помни е любимото. На 18 години да има гаджет, спокойно децата и могат да попитат мамо, а ти? Аз съм дълбоко убедена, че това е пародия точно на тези лозунги, които се развяват. Бъди щастлив, говори мило и така нататък. Обаче аз сега ще ви разкажа за правилата, доста по-либералните и симпатични правила на една колежка на Дарко. Това е божествено красивата и невероятно талантлива Чарли Истерон. Тя сега, да, тя се появи на полуфинала в Indian Wells тенис турнира. Да. Сега през уикенда, между другото, самата тя е голяма почитателка на този аристократичен спорт, макар че твърди, тя го практикува аматьорски и твърди, че е лоша състезателка. Но няма да говорим за тенис, а ще говорим за това, че Чарли Истерон се е появила на тенис мача с един неидентифициран, дори от колегите, от всичко знаещите фатокиански, американски, светски журналисти, господин. Господина е, сега ще го видим, надявам се, с брада, с една карирана риза, изключително добре изглежда, с много симпатично излъчване. Тя също така спортно елегантна, с бяла тениска, били са заедно, но дали са приятели, дали не, знаете, че в такива, т.е. само приятели или нещо повече, почва да се гадае. И понеже почва да се гадае, колегите от Вътокеански припомнят нейното, така, нейни интервюта, нейни изказвания, какво тя мисли за мъжете, има ли тя някакви правила по отношение на мъжете. Първо, да ви кажа, ако не знаете, че Чарли Истерон никога не се е омъжвала. Известна е с две връзки. Едната с ирландският актьор Стюарт Таунсенд и другата й връзка беше с Шон Пен. Аз много тогава се надявах тя да се развие тая връзка, ама не се разви. Тя и Мадона беше с Шон Пен. Така, и какво казва Чарли Истерон? Тя казва, че е направо учудващо достъпна, че няма някакви претенции към мъжа за вечна любов, че много харесва обаче мъже с бради. И то не е така с просто наболи бради, Юли, а с малко по-големи бради, както доказва и господина, който е с нея. Ще пуснем. Ще се пуска брада. Също така, тя казва, че не е убедена, че някога би могла да заживее с мъж под един покрив. Дори ако има такъв партньор, когото харесва, с когото са в добри отношения, най-добре е той да си купи къща до нейната къща и така те да си общуват. Тя, между другото, има две осиновени деца, момче и момиче, и е с малкото актриси в Холивуд, които не повтарят тази мантра за приказния живот, щастието и така нататък. Ама нямаше ли своя биологично дете? Биологично... Майче имаше една бременна. Няма, само две осиновени има. Няма биологично, няма. Тя казва, че страхът и провалът са тези, които най-много те дърпат нагоре. Може би защото, знаете, като дете тя преживява изключително тежка травма, ставайки свидетел, но тя на 15 години, когато вижда как майка й убива баща й пред очите, майката, разбира се, се е самоотбранявала. Но така или иначе, в момента холивудската клюка е дали този господин и кой е той, е новият приятел на Чарли Истерон. Пускам брада и отивам да проверя дали това е приятелят на Чарли Истерон. Аз само ще ви кажа, че... Аз няма нужда да пускам, Даре. Да, ти си най-добре, Жоро. Ти си имаш руса Чарли Истерон. Аз само ще ви кажа, че това на мене ми е русата Моника Белучи. Много е готи. Много е готи. Нормално. Мен ми беше интересно, гледах интервюта, че на среща си се държи съвсем нормално, флиртува си, може да си пуска такива SMS и сега дали ще стигне за не до нещо повече. Не е сигурно, обаче мен винаги ми е интересно как такива от ранга на Чарли Истерон отиват на срещи, как се държат. И другото ми стана любопитно, че тя не се смята за толкова известна, колкото е Ким Кардашян, примерно. Е, тя реално по света не е. Те все пак са хора. Точно това е величието на тези актьори, защото те са хора и те осъзнават, че са хора, не са нещо повече от другите.
като се самозабрави, докато тя е изключително земен човек. Аз заради това имам някакъв спомен, но явно е било в някаква подготовка за роля, защото имаше някакъв период, в който тя беше в Седричка и се спекулираше, че... Но в Чудовище тоя филм не, е. Не, остави Чудовище. След това имаше някакъв филм. А, че била бременна. Ама да, и се спекулираше, че може би е бременна, ама не съм сигурен за това нещо. Страхотна е. Страхотна е.